Добър пас към Диан Димов на Владимир Каптиев и ще вкарали гол. Да, гол, гол за отборът на Дунав. Календарът на футболен клуб Дунав за 2015 година буквално трещи феновите на отбора в Русе. Още в първият момент се набива на очи несъответствието между клубните цветове на русенския футболен клуб и цвета на седалките на стадиона. Дори 2-3 годишни деца са наясно, че клубните екипи на футболен клуб Дунав са в синьо или бяло, а зелени са може би единствено очите на приятелките на футболистите и разбира се тревата на терена, като последното не винаги е вярно. И не е ясно обаче защо след като хвалихме наляво и надясно, налягане и наставане новата козирка на градския стадион, която иначе прилича на обикновен шапрон с много-много лампи, русенските футболисти най-неочаквано са цъфнали пред главната трибуна на неизвестен за нас бейсболен стадион за снимките за клубния календар. Възниква въпросът как е направена снимката – с пътуване до бейсболния стадион или с колаж? Ако е колаж, е под всякаква критика, защото с просто око се виждат платната с ликовите на бейсболистите над трибуните на стадиона. Освен ако домакините не са сложили на тяхно място услужливо ликовите на русенските футболисти. Ама едва ли. Наша проверка установи, че всъщност снимката е направена на стадион Дунав, където всеки ден футболистите водят своите тренировки. Не е ясно обаче защо ръководство на отбора се срамува от своя стадион и прибягва до услугите на фотошопа и чичко Google. Иначе този аматьорски колаж напомня на една снимка от Аспен, Колорадо, по време на едно новогодишно обращение. А за тези, които не знаят, бейсболистите се делят на питчери, кетчери и батери, докато в един футболен отбор има вратари, защитници, полузащитници и нападатели. Намирате ли някаква разлика? Не е ясно коя рекламна агенция направила този календар. Ясно е, че клуб като Дунав, дал не едно и две големи имена на българския футбол, бе изложено това аматьорско изпълнение, за което най-вероятно е платено. На хората са творили ето този шедьовър. Искам да кажа, че в момента се намираме на градския стадион в Русе, където футболистите на Дунав трябва да застанат за снимка на своя клубен календар. Така го правят големите отбори. И докато по света големите отбори генерират милиарди долари от рекламни артикули, тук в Русе ние не можем да направим един елементарен календар. Да не говорим, че никъде не е написано името на клуба. И така излиза, че община Русе, не дай Боже, се състезава в Североизточна В група, а не Дунав Русе. Да, има лого, но какво от това, когато липсва името на отбора? А на календара името на общината гордо стои под логото, символизиращо града на свободния дух. За да сме коректни напълно, трябва да споменем, че с колаж е направен и календарът на друг отбор. Този на женският баскетболен тим на Дунав 8806. Клуба обаче не се срамуват да се снимат на фона на залата, в която се състезават и тренират и в която спечелиха толкова много трофеи през последните години.